Мисля си на къде отива този свят. След всички тези събития около коронавируса, си давам сметка, че светът става още по-дезориентиран, още по-голям хаос цари, още по-големи сривове, както в емоционално, така и в разумно отношение. Прави впечатление, че хората изпадат в масови безпокойства, в масови паники. Какво ще стане с този свят? Исус Христос пророкува, че в края на времето хората ще премират от страх и от очакване на онова, което ще постигне света. Наистина страхът е един толкова мощен фактор, който е бил в основата на човешката история. Страхът е един от най-древните човешки афекти. Страхът е майка на жестокостта, според Мишел Монтен. Наистина има ли в това време, има ли панацея, има ли лек? Когато се обръщаме към Божието Слово, ние намираме лек. Ние разбираме, че в Библията Бог ни е завещал своята любов, а именно тази любов е онази, която пропъжда страха. И понеже никой от нас не е съвършен в любовта, следователно всички имаме своите страхове. Имаме нужда от това ежедневно да поемаме от изворите на тази любов. И тази любов ни заявява в Исаия 41 глава и там 10 стих следните думи. Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя, да. Ще ти помогна, да. Ще те подкрепя с праведната си десница. Колко куражително звучат тези думи, колко обнадеждаващо звучат те на фона на настоящата реалност. Бих искал да помислим върху нещо, което се е случило преди години, по времето на Османската империя, когато един турски паша пътувал от Истанбул към Одрин и тогава по пътя видял една сгърбена стара жена, решил да я покани да седне на коня му отзад и той я закарал до Одрин. Когато я свалил обратно долу, той е попитал: не се запознахме, коя си ти? Аз съм холерата, казала тя. Така ли, не знаех каква беля съм си взел? Не, не се притеснявай, няма да взимам много хора, казала холерата. Ами, тогава какво ще направиш? Имам само 10 човека, които ще прибера. Тогава пашата си тръгнал, но какво да види след известно време, толкова много смърт, толкова много паника, толкова голям хаос в целият град. Тогава той решил на всяка цена да намери онази възрастна жена, обикалял и кръстосал града, накрая намерил в края на града и я попитал: ти нали ми обеща само 10 души? Тя казала: да, наистина изпълних обещанието си. Тогава останалите от какво умряха? Тя казала: много е просто, останалите умряха от страх. Наистина, трябва ли да се поддаваме на страха, когато Бог ни обещава да бъде с нас? Кой може да бъде по-силен от Него? Той е много по-велик и несравнимо по-голям от всички наши страхове. Страховете ни само усложняват проблема, те не го разрешават. Ето защо Бог ни обещава да бъде с нас. Той казва: аз съм Емануил, Бог с теб. Бог, който иска да бъде близо до теб. Бог, който иска да бъде в и чрез теб да помага и да спасява това объркано и отчаяно човечество. Бог също така казва: не се ужасявай, защото аз съм твоят Бог. Това не е просто Богът на Авраам, Исак и Яков. Това е моят спасител, това е твоят спасител, който иска да ни укрепи, да ни помогне и да ни подпре със своята праведна десница. Всички ние сме податливи на падения, всички ние сме податливи на внушения, на обесърчения. Всички ние можем да се заблудим по някакви начини, всички ние сме крехки създания. Ето защо имаме толкова голяма нужда именно от Божиите обещания, които никога няма да пропаднат. В края ми позволете да дам още един пример, който разказва за двама души, които отишли на кафене. Седнали на различни маси, но били срещу положни. И когато единият виждал, че другият пие от своята чаша, видял, че пие от към дръжката. Другият погледнал към първия и той видял, че и той пие от към дръжката. Тогава единият не издържал, отишъл при другия и му казал: искам да те попитам, защо пиеш от към страната на дръжката? И тогава онзи казал: ами, има много вируси и по този начин искам да се предпази от вирусите, а оттам хората пият по-малко. Така ли? Ами, я ми кажи ти, защо също пиеш от към страната на дръжката? Той казал: ами аз, понеже съм болен
имам вируси и заради това пия от тази страна, мислейки, че по този начин ще предпазя хората. Понеже знам, че хората пият по-малко от към страната на дръжката. Виждате ли? Не се знае откъде може да дойде проблема. Не се знае откъде и по какъв начин може да ни покуси вируса. Колкото и да се пазим, ако Бог не ни пази, ние ще бъдем поразени. Ето защо Исус днес ни предлага своето обещание. Той ни казва това, окуражаващо не бой се. Ще приемеш ли Божията сила? Ще приемеш ли Божията любов? Ще повярваш ли? Ще се довериш ли? Това са толкова мощни мотиватори, които ще ни помогнат да бъдем съхранени и спасени в тази единствена и неподражаема божествена любов.